В момента се намираме в една от камерите, в която така стречираните табли на палета по 112 бройки престояват 6 денонощия при температура не по-малка от 25 градуса, за да може семената да покълнат и от тук се карат в оранжерията. Значи така заредените табли, след като се полеят, се усукват с трети фолио, за да може да не се губи влагата от тях.